Тошко, много не ви, като стигна Борис Гачев, каза 3 гола. С опита самочувствие ли само ви елиминираха румънците след двата мача? И мисля, че имаха и повече късмет и в първия матч. Вкараха се 2 гола. Точно когато, ако трябва да съжалем, трябва да съжалем и за матча там. Тук 2-0 първото по време имаше прибързани действия, искахме да падне рано гол, но не се получи. И знаехме, че ще отбележим гол, но въпросът беше да ни допуснем. Сякаш второто по време там в Румъния така създаде до някъде илюзии и надежди, че стяла може да се преодолее. Тук обаче може би напрежението ви изиграло шега през по-голямата част от двубоя. Да, мисля, че действително, ако трябва да съжаляваме първия матч за тези два гола, които допуснахме там. Новото публика не се ли оказа до някъде с обратен ефект, сякаш повечето от футболистите прегоряха именно от тази подкрепа? Не бих казал. Винаги са надигали и днес, ако не бяха те, сигурно далеч щяхме да бъдем по-слаби. Благодаря на публиката, благодаря на всички хора, които в този ден дойдоха тук, оставиха си работа и всичко. От провинцията много хора имаше, благодаря им. Голяма подкрепа ни оказахме, но за съжаление не можахме да ги зарадваме. И как се чувстваше лично? Имаше контузия, всичко нормално ли сте? Беше ли готов за 90 минути? Първо искам да благодаря на Мариана и на нашите шефове, че направиха всичко възможно да бъда на крака. Ако трябваше да бъда нормално, ще да почивам може би 2 седмици, 3. Вярно, имам още болки, но не благодаря. Тя е единствена уникална жена, която ми благодаря. Ликува с ни работа се, не благодаря. Усети ли разлика в класите или само разликата в самочувствието? Чак класа нямаха, но просто с малко, не знам, не бих казал, че са по-добър отбор от нас, но просто си не вкараха 2 гола там и които са крайно неприятни. Точно падат всички български отбори с останалото. Да, и вънка казах, че трябва да си вземем изводи тази година. Неприятно е за нито един български отбор, че не продължава, но всеки клуб трябва да си направи нужните изводи и анализи. Ние за нас не ги направим, не искам да коментирам генерално. Всеки да си гледа неговия гол. Лъчо Танев каза, че къща не се строи от по-много. Не съм, нямам да коментирам кой какво е казал, най-малко пък. База, школа и тогава се. Не мога да коментирам на някои изказванията, дълото има нужда. Първите 10 минути бяхте доста сковани на... Моля? Първите 10 минути бяхте доста сковани на какво се да... Това го казах, че прибързахме и искахме да вкараме и ранен гол. Да, действително искахме рано да вкараме първи гол и там да се налее напрежението пред тях, като вземат един ранен гол, но не се получи. Повлияли ли ви престрелките между Борисов и Бекани? Не, това е на ниво президенти, което мисля, че и тяхният президент много прикали в изказванията си и не му прави чест на него. Сега вече в крайна сметка не може 10 дена да се сипят рогатник към единия клуб. В траур сме били, не знам си какво, просто няма смисъл да го коментирам. С какво си обяснява в това, че първият ви точен удар към вратата на Стяла беше в 80-та минута при гола на Платин? Не знам. 80 не съм в статистика, вие сте гледали отвънка, но и първото по време имахме няколко положения, но не ги вкарахме. Сега не знам, първият точен влезе, но преди това инкасирахме гол, така че благодаря. Коментарите за срещата, как видите отгоре от Виктор? Още от първата среща след тези турнири да се бележат голове, това трябваше да очакваме тук 3-0. Трябваше да резултата, аз предварително бях казал, че ще бъде равен един за нас гол. Има доста неща, които в движение български отбори са подготвили да движение.
Къде сгреши? На месец, на 2 месеца. Къде сгреши? Кои са тези неща? Неща казвам, че на 3 месеца в даден състав, даден отбор, половината са нови. Искаме да върнем в Европа или по шампиона да става. Някакъв не само ЦСКА. Хареса ли ви ЦСКА иначе като игра? Отделни минути ми хареса. Всичките ни отбори отпаднаха. Повечето ми хареса, когато в Румъния играх. Днес не ми хареса. Всичките ни отбори отпаднаха. Това е българският футбол. Трябва много да се работи, трябва да подбор. Аз много пъти съм казвал пред вас, че в България спорта, всички спортове, в футбола бяхме 2 години в Европа, сега футбола и спорта, нямам предвид за олимпиадите, световни представи и национални спорта, но колективните са извън Европа. Какво липсва на този ЦСКА? Не мога да кажа сега. Това е мое мнение. Вие също можете да ми помогнете да го коментираме. Примерно един градивен хелп. Това се коментира вече втора година и днес се вижда, че липсва този човек, който и вие го казвате. Не само там. Аз казвам, че за 1 месец подготовка, за 3 месеца състав да се прави, не може да се прави. Нямам преди само ЦСКА, гледам и другите отбори. И Левски локомотив в движение за 3 месеца може да имаме състави, които да играят на европейско ниво и да чакаме готови средства да се класираме. Доста работи. Това е правилен подход особено при подбора. Може би на българския футбол му остана само публиката. Те са винаги били верни, когато има успех и критични, когато няма успех. Аз се надявам и на втори, когато играем с Англия, нашите български фенове да ни подкрепят. Все пак това е една Англия. Защо се касае за днешния матч, също аз съм разочарован от самия резултат. Значи с Англия го очакваме. Ние го очакваме. Първо, аз все още не знам състава, вие по-добре знаете състава. В последния момент може да има доста промени. Ако бяхте тренер, бихте ли заложили на младите? Винаги съм пробвал и на малки, доверя и на малките, и на опити, но в даден етап на подготовка и за отделен матч трябва много точно да се прецени. За даден защитник, за среден човек, който е много важен. И днес просто се чудехме как беше в средата. Двубой на средно ниво, с много заряд емоционален. Качеството не кой знае какво. С тяло по-добре групиране, по-добре организиране. Мисля, че прекаленото желание на футболистите на ЦСКА им повлия не толкова добре относно... Пренавит? Да, може да се каже. Мисля, че относно начина на игра при една такава сгъщена защита на стяла трябва да се търсят скорости по крилата и може би Спас Делев, неговото место беше по-скоро по фланга, отколкото забит в тази засилена защита. Но това са подробности, които предполагам ще ги... Странно решение, поне феновете така, аз бях в феновете. Той си знае. Те са логични неща в футбола. Има си ръководство треньорско, ще анализира нещата, но наистина при сгъстена защита той трябваше да играе по фланга. Зико да е зад централния нападател и там може би ще има повече идеи, но мисля, че това не е основната причина. Може спокойно да се каже, че Стяла са, макар и не с кой знае каква разлика, по-класни отбори. Още по-зле се представиха нашите отбори тази година и 4-те отпаднаха. Петя, това са логични неща. Има не ни харесват. И на нас, и на никой, да. Къща не се строи от покрива надолу. Така че тия неща се дъвчат. Аз съм ги говорил и... Тогава трябва да се почне, защото... Не, клубовете трябва да осъзнаят, че докато не направят няколко теренчета, децата да тренират на хубави терени, качествени специалисти, няма да имаме футбол. Ще имаме случайно някъде появил се някой играч. Но футбол сериозен няма да има. Приятна вечер. Кажи, как видя мача? Хареса ли ти? Не ми хареса. Искам повече да играем. Пренавити, каза Лъчота. Не да знам. Разочарован съм много. Имахме възможност. Има и Скяла доста добре бяха подредени. Така, тактически е много добре. Той е тъп гол, който ни вкарах. Нямахме реални положения. Вие го видяхте. Всички български бъдат.
Шаран България. Айде успех. Чао.